Млади свещовли бяха гости в форум за използването на рециклирани отпадъци и опазване на околната среда. Това стана в град Резенке, Латвия. За впечатленията от проведената среща по международен стратегически проект за обмен на иновативни практики, разговаряхме днес с Ахмед Куйтов, председател на Институт Перспективи и 11-класника Любослав Лисичков. Това беше международен младежки обмен за обмяна на добри практики, свързани с екологията. А ние сме един град Свищов, който има доста предизвикателства, свързани с екологията. Наскоро бях чел една книга на един свищовски автор, капитан Константин Льони, Константин Динков. И той там обясняваше как на времето е имало едно голямо езеро Братата, в което имало голяма в които имало големи природни богатства. Обаче сега, доста години по-късно, се оказва, че върху тези брата има един построен завод за химически, за преработване на нещата с химически неща и така нататък. И малко по-в другия му край се очаква да се построи един АЕЦ. И това, което точно заради това не взимаха нас като партньори, защото сме в такава интересна област, където имаме доста предизвикателства с екологията. А когато бяхме в Латвия, видяхме как те се справят с техните предизвикателства, защото в проекта участват 5 партньорски държави, които са в подобни застрашени територии. И всяка една държава ще си разкаже какви са предизвикателствата и как ние се справяме с тях. Доколкото знам, аз в Сфилоза вече има нов завод, който пречиства отпадъците. Теца май се спря вече, така че в Свищов вървим към подобряване на предизвикателствата, така че както преди сме имали предизвикателства, а вече с Европейския съюз лека по лека тези предизвикателства се отстраняват, така че Свищов е пример за едно добро, за един добър град, в който се решават предизвикателства с околната среда. Любо, ти също присъства на форума в Латвия. Ще споделиш ли своите впечатления? На мен ми хареса как, докато там също има доста проблеми, те да доста по-усилено ниво се опитват да решат тези проблеми. Не само групово, но и индивидуално имаше хора, които се опитваха дори с малко да помогнат по някакъв начин за решаването на тези проблеми, които имат там. А на работните срещи, които проведохте? За впечатление от работните срещи? Всички хора бяха много ентусиазирани за това, което правиха и даваха някакси душа, всички влагаха по нещо от себе си и се опитваха чрез идеите, които имат от тяхната държава, да помогнат на държавата, която беше проблемът. Да, можем ли да кажем, че си откраднахте идеи от този форум? Да, имаше, например, една жена, която е горе-долу от на средна възраст, както повечето жени в Свищов, и тя беше измислила модел за предприемачество. Тя от стари дрехи правеше нови дрехи и ги продаваше и се получаваха доста интересни неща. И тя ни казваше как трябва дрехите да ги преизползваме, как беше, преизползвай, предай и припечели. Не беше припечели, ама... и тя всъщност в целият град обикаляше, имаше договор, сделка с всички магазини за дрехи, всички фирми и платът, който те не използваха, искаха да хвърлят и го даваха на нея безплатно, за да може тя да прави дрехи от това. Какви други инициативи ви посетихте? Разбрах фабрика за рециклиране на отпадъци. Да. Фабриката за рециклиране на отпадъци, към нея имаше един образователен център, който беше в гората и в него организираха игри за деца, което е доста близко с нашия Дунавски сарайва, който организираме. И с тях подготвихме разговори за евентуално партньорство. Другото, което е хубаво да кажем, е кой ни беше партньор. Партньор ни беше средно училище, което е едно от двете, които са създадени в Латвия от университет. В този град Резекне си има Академия по технологии, в която се обучават 1800 студенти. И тази академия си е създала средно училище, в което програмата да е съобразена с предстоящите програми във висшето образование и учениците, когато учат, за да им е синхронизирана програмата с висшето образование. И, например, учениците имат занятия и в самият университет. И нещата са свързани. Докато в България все още не съм запознат да има училище, което да е създадено от университет. И другото, което е в техният университет, имаха 17 работилници за обработка на всичко. От обработка на метали, до програмиране на роботи,
3D принтери ни показаха, аз бях много впечатлен как можеш да си принтираш всичко. Дори се пошегувах с единия от програмистите, дали може да ми програмира жена, защото е трудно въобще да си намеря.